Здравейте, прекрасни момичета! Отдавна не съм снимала видеа. Намирам се в Германия и искам да направим продължение на нашата последна комбинация на песента Лина Раса, която означава "Танцувай с мен", на певицата Кармен Солиман. Така, ще започнем с разгрявка и след това ще преминем към отработване на различните стъпки и елементи. Всъщност ще отработваме четвъртата част се пада, трета и четвърта част от песента. Освен това, който желая, може да се абонира за каналът ми. Тук ще получавате различни видеа, свързани с ориенталските танци и с другите ми дейности. Една от тях е аргановото масло, което вече се предлага и в нови опаковки. Ето така изглежда. Златни. Аргановото масло е течното злато на Мароко. То е абсолютно държавно богатство на тази интересна страна. Аз го предлагам в най-високо качество от производител, който всъщност се води за един от най-добрите в Мароко. Това също не е много лесно да се намери. Освен това предстои декември, от 2 до 9 декември, предстои ретрит в Мароко, който ще обикаляме пустинните градове и селища. И не само. Той ще бъде 8 дни, 7 нощувки. Който желая, може да ми пише във Facebook или тук, за да изпратя точно програма. И така започваме с загрявка. Нагоре, надолу. Нагоре, надолу, хубаво, нагоре. Събираме ръцете в китките. Супер. Отиваме краката. Усмивки наслада. Сега работим с таза, стягаме, отпускаме. Стягаме, отпускаме. Стягаме, отпускаме, перинеум. Стягаме, отпускаме, стягаме, отпускаме. Бързо. Бавно. 2, 3, 4. Бързо. Супер. Така, надолу. Нагоре. Надолу. Нагоре. Усмивки. Шили с рамене. Супер, на другата страна. Назад, напред, назад, напред, назад, напред. Бавно. Да раздвижим хубаво раменете. Тук е доста топло, мисля, че в България е така. Бързо. Ръце.
Змеевидни ръце. Бавно. Се научи галим някой, наслаждаваме се. Вървим напред. Назад. Много пъти съм обяснявала техниката за змеевидни ръце. Сега просто гледате и копирате. Супер. Удари. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Представяме си, че удряме стена. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Сега само на едно. Ръце. Браво. Напред вървим. Назад. Така, хип лифт и дроп. Сменяме. С кик. Браво. Малко да раздвижим врата. Понеже там винаги има напрежение. Раздвижваме. Правим кръгове. Кръгове надясно, кръгове наляво. Наляво. Надясно. Само на едната страна. На другата страна. Леко се накланяме. Супер. Голям кръг. Наслаждаваме се. Напред, настрани, назад, настрани. Напред, настрани, назад, настрани. Сменяме посоката. Супер, кръгове с главата. И кръговете с главата, може да поставяме едната ръка и отзад започваме. 2, 3, 4. От другата страна поставяме ръката. Леко накланяме главата диагонално. Назад. Назад. И напред. Супер. Така, и сега започваме да тренираме основните елементи. Първо имаме тази фигура. Ще пусна по-бавна музика. Така. Първо имаме кръгове с рамене. Винахаса. И леко така змеевидни ръце. След което имаме напред шими, назад шими. Значи още веднъж кръгове с рамене. 1, 2, 3, 4. Напред шими, назад шими. Така, още веднъж. Кръгове с рамене. 1, 2,
3, 4, напред шими, назад шими. 1, 2, 3, 4, напред шими, назад шими. След това, което стъпваме с десен крак назад и имаме хълбук нагоре луда. Стъпваме с ляв крак назад, хълбук с десен крак. Така. Сега всичко в комбинация. Съвсем бавно работим. Значи, първо имаме 1, 2, 3, 4. Напред шими, назад шими. Стъпваме, хълбук нагоре. Стъпваме, хълбук нагоре. Още веднъж 1, 2, 3, 4. Шими напред, шими назад. Стъпваме, хълбук. Стъпваме, хълбук. След което разтваряме ръцете в египетска позиция. И имаме 1, 2, 3, 4. Значи 4 удара имаме. 1, 2, 3, 4, които са малко по-разширени. 1, 2, 3, 4. При ударите винаги имаме тук стягане на този мускул. 1 и значи удряме. 1, 1, 1, 2, 3, 4. И така изглежда. И имаме всъщност и обръщане на главата. 1, 2, 3, 4. Така, още веднъж. Значи всичко от начало за тази фигура. Първо рамене. 1, 2, 3, 4. След това шими. 1, 2. Стъпваме, хълбук. Стъпваме, хълбук. След което разширяваме краката, имаме удари из глава. 1, 2, 3, 4. Сега пробваме с музика. Само да намерим музиката. Така, с музика. Песента Лина Раса, която означава хайде да танцуваме. Или танцувай с мен. Така. Това е началото. Сега чакаме да дойде нашата част. Започваме. Лина Раса, Лина Раса. Окей, още веднъж. Лина Раса, Лина Раса. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Сега пак без музика. Значи имаме Лина Раса, шими. Лина Раса. Хълбук, хълбук. 2 пъти. 1, 2, 3, 4. Удари. И след това ще продължим. Така. Пускам. Лина Раса, Лина Раса. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Още веднъж музика. Още 3 пъти с музика. Лина Раса, Лина Раса. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Малко да по-напред пусна.
без музика. Значи имаме 1, 2, 3, 4. Напред. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Така, и следващата стъпка е газела. При газела поставяме едната ръка на корема, другата на главата, на колоната. И имаме вертикална осмица. 1, 2, 3, 4. Като гледаме към хълбока. Дайте на другата страна да упражним. 1, 2, 3. Значи в комбинацията тази вертикална осмица имаме само два пъти. 1, 2. Дайте на другата страна. 1, 2. Пак. 1, 2. Това също е вертикална осмица само на едната страна. 1, 2. На другата страна сменим ръце. 1, 2. И всъщност тук имаме 1, 2, 3, 4 ръце. Поставяме ръцете. 1, 2. Това е комбинацията. След което имаме, тук описваме кръг с десен крак. Заставаме настрани. И след това имаме само един бейли рол. Само един. Цък, цък, цък. Един. Още веднъж, значи. 1, 2. Описваме кръг. Бейли рол. Пак. 1, 2. Описваме кръг. Бейли рол. При бейли рола също сме го тренирали много пъти. При бейли рола имаме първо гърди, корем напред и след това постепенно се свива корема, диафрагма и долна част на корема. Гърди, корем. Гърди, корем. Гърди, корем. Гърди, корем. Гърди, корем. Като сте смеяли малко по-трудно. Гърди, корем. Така. Значи тук е много толкова 30 градуса, така ското даже повече от 30. Значи имаме 1, 2, кръг, един път бейли рол и след което се обръщаме назад. И при назад имаме 1, 2, хоризонтална осмица, 1, 2, 1, 2, 1. При хоризонталната осмица си представяме осмица на пода и описваме с хълбоците. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Само два пъти имаме. Значи 1, 2. След което имаме твист шими. Твист шими. Твист шими. 1, 2. При твист шими имаме усукване тук в тази област. Усукване, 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 усукване. Така изглежда твист шими. В случая имаме твист шими само на едната страна. Наслаждаваме се. Така, значи как изглежда цялото? От осмиците. 1, 2, газела по-точно. Кръг описваме. И имаме бейли рол. Обръщаме се назад. 1, 2. Осмица, шими. Твист шими всъщност. И заставаме така. Това е всичко. Цялата всъщност. Това е цялата, как да нарека, цялата картина всъщност, която сега имаме. Която се състои от, може би, 6 елемента. Първо започваме с рамене. 1, 2, 3. Имаме шими с рамене. Втори елемент. След което имаме 1, 2. Това движение с хълбоците. Трети елемент. Удари. 1, 2, 3, 4. Четвърти елемент. Газела. 1, 2. Пети елемент. Кръг.
6, бегло 7, 8, 9 и 10. 10 елемента имаме общо в това цялостно изображение. Така, още веднъж без музика. Значи, рамене 1, 2, 3, 4. Може да включите и малко така змиевидни ръце. Направете 1, 2. Хълбоци 1, 2. Поставяме ръцете в египетска позиция. Имаме 1, 2, 3, 4 удари с хълбоците. След което поставяме ръце в газела. Имаме 1, 2. Гледаме към хълбока. Описваме кръг. И имаме бегло. Обръщаме се назад. Хоризонтална осмица 1, 2. Шими с отчукване. И на позиция. Браво! Малко почивка за вода. И започваме наново пак с музика вече. Ще го тренираме няколко пъти с музика. Започваме. Лина раса, хълбоци 1, 2, 1, 2, 3, 4. Газела. Кръг. Бегло. Хоризонтална осмица. Шими. Лина раса. Пак. Лина раса. 1, 2, 3, 4. Газела. Кръг. 1, 2, 3, шими. Лина раса. И тук започва вече дълго изображение. Пак наново с музика. Подготвяме се. Лина раса, лина раса. 1, 2, удари. 4. Газела. Кръг. Бегло. Шими. Лина раса, лина раса. Хълбоци. Удари. Газела. Кръг. Бегло. Лина раса. Така. В смисъл тази песня е доста така интензивна, много приятна, радостна. Мисля, че ви харесва. Надявам се, да. Сега, още веднъж правим без музика всичко от начало. Съвсем от начало имаме десен крак, дясна ръка, ляв крак, лява ръка. След това имаме вертикална осмица и кръгове с ръце. Поставяме десен крак назад, вълна с горната част на тялото, панкейк, палчинка, 1, 2, 3. Това движение с ръцете, вертикална осмица и завъртане. Това се повтаря още веднъж. 1, 2, 3, 4, назад. Хубаво. Се огъваме. Палчинка. 1, 2, 3. Назад. Скриваме се лицето. Вертикална осмица. И се завъртаме. След това следва 1, 2. Удъх. Шими. С рамене. Пак вертикална осмица. 1, 2. Полукръг. И завъртане. И пак. 1, 2. Удъх. Вертикална осмица. Полукръг, завъртане. И от тук идваме в лина раса. Лина раса. Шими. 1,
2. Удари. 1, 2, 3, 4. Газела. Кръг. Бейли рол. Хоризонтална осмица. Шими. И още веднъж. Лина раса. Цък. Цък. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Кръг. Бейли рол. 1, 2. И това е за днес. До тук имаме. Сега ще го танцуваме с музика. Може да си припомните предишните части в предишното видео, предишните две видеа и да се свържете. Пускам музика. Подготвяме се. Може и това движение. Подготвяме десен крак и дясна ръка. Едно, две, три. Две. Оставам на позиция. Кръг. Лина раса, лина раса. Газела. Още веднъж. Лина раса, лина раса. Газела. Бейли-рол. Браво! И днес ще свършим до тук. Съвсем скоро тези дни ще заснема и четвъртата част. А сега ще направим така лек стречинг. Около 5 минути. Само да намеря подходяща музика. Стретчинг. Който желая може да пие вода. Вдишваме. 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 Посупване на гръбнака. 1, 2. Наслада. Така вдишваме. Изтишваме се и се разтягаме назад. И пак. Вдишваме. Издишваме и се разтягаме назад. Сега настрани. Може да включим единият крак. От другата страна. Супер. Заставаме така. Раздвижваме рамене. Дясно, ляво. Дясно. Ляво. Дясно. Ляво. Клякаме. Дишаме дълго.
Изтишваме. Вдишваме. Изтишваме. Така, благодаря ви, момичета, за днешната среща. Благодаря ви, че сте абонирани на моят канал и мога тук да споделям моите познания по ориенталски танци. Както казах преди това, който желае, може да се абонира и да си закупи също така органното масло. Може да ми пише във Facebook, телефона ми е даден в описанието, където прецени и желае. Така, благодаря ви още веднъж. Целувки и прегръдки от мен.